хора, сега с моите приятели намерихме едни изоставени мечета и като среща се, сега ще ви покажем. Оставете един лайк, приятелите, забележите на канала. Ай, давайте лайк! Сега ще ви покажем, значи те да Ярово. Сега не мога да ви кажа баш къде, може да вземем моите приятели. Ето един споделя. Ама... ние с колелата да караме. Но питайте коментар, това не е ключето. Само искам да ме. Направо ста гръмнем, бе, човек. Кай, това тук не става. Кое е мръднало, бе? Какво ми става? Какво е прихванало? Че май се гледала много филми като ми. Да, бе, чакайте. Я? Ба, това е като някакъв огър, чакайте, сега жук. И да. Иначе в далечината има някакви хора.